Здравейте, приятели! Предвид пролетните празници, Лазаров ден, Цветница и Великден, днес за основна тема в фолклорна трапеза избрахме яйцето. Причината е повече от очевидна. То присъства и на трапезата, и в обредните практики на тези празници. Няма какво да се чудим. Предстои бум в производството, пазаруването и консумирането на яйца. Ето защо е добре да се запознаем предварително с възможно най-голям обем информация около този хранителен продукт. Ако имате желание за това, бъдете наши зрители и в днешния ден. Сега стартираме с песен, а веднага след нея ще ви поднесем и първата порция знания за яйцето. Птичите яйца са ценна храна още от далечни времена. Със сигурност, откакто хората са се препитавали предимно с ловуване. След това опитомили птиците. В египетската пирамида има рисунка на мъж с подноси с щраусови яйца и яйца на пеликан. Древните египтяни считали, че птах е създал яйцето от слънцето и луната. В Древен Рим яйцата са консервирани по различни начини и често храненето започвало с ястия, приготвени с яйца. Нещо любопитно. Римляните чупели черупките в чиниите си, за да изгонят злите духове, криещи се в яйцата. А през 19 век се заражда и технологията за сушене на яйца. Във всяко яйце се съдържат всички вещества, които са необходими за изграждане на един нов организъм. Яйцата се използват както за директна консумация, така и се влагат в производство на хлебни, сладкарски, месни и алкохол съдържащи стоки. Най-често в България се употребяват кокоши яйца, но нека разгледаме яйцето в детайли. То се състои от три основни компонента – черупка, белтък и жълтък. Черупката на яйцето е изградена от калциев и магнезиев карбонат, фосфати и други.
Тя защитава яйцето от бързо изпарение на водата. Белтъкът на яйцето служи за защита на жълтъка и за допълнително хранене на зародиша. Състои се от около 85-90% вода, 10-12% белтъчини и под 1% въглехидрати, мазнини и минерални вещества. Жълтъкът е най-ценната хранителна част на яйцето. Той служи за храна на растящия зародиш. Около половината от съдържанието на жълтъка е вода. Мазнините вземат около 1/3. Белтъчините са около 15-16%. Най-голямо хранително значение от белтъчните вещества има вителинът и левитинът. В жълтъка се съдържат и витамините А, Д и Е. В жълтъка, за разлика от белтъка, има холестерин. Затова хора, които имат проблеми с нивото на холестерина в кръвта, не трябва да употребяват повече от едно яйце на ден или един жълтък. От какво се влияе химичният състав на яйцето? Няколко са факторите, един от които е режима на хранене на птицата през различните сезони. Например, съдържанието на витамин А в яйчния жълтък през лятото е многократно по-голямо, отколкото през зимата. Цветът на черупката обаче не е пряко свързан с качеството и химичния състав на яйцето. Определящи за цвета са пигментите в храната. Енергийната стойност на едно средно голямо яйце е около 80 килокалории. Уважаеми приятели, в този брой на предаването си говорим за яйцето. Уточнихме в началото, че в България се консумират предимно кокоши яйца, но за храна се използват и патешки, гъши яйца, употребяват се и щраусови, пуешки, както и яйца на други птици. Според разпространено проучване, човек изяжда средно около 255 яйца на година. На мен ми звучи невероятно, но сигурно е така, защото яйцата приемаме под най-различни форми. Те са основа на много сладкарски продукти, сосове, коктейли, влизат в рецептите на редица салати, основни ястия и естествено десертите. В домашни условия най-често си ги приготвяме обаче варени, пържени или пък печени. Блажена горо мори
песен, дъжди, мори от облаки. Основната тема в фолклорна трапеза е яйцето. Затова много бих искала да ви припомним една анкета, която екипа ни направи по време на първия празник на яйцето в град Павликени. Празникът беше съпътстван от кулинарна изложба на ястия от яйца. Всички бяха изключително оригинални и красиви. Вижте. Здравейте, нека да се запознаем с вас. Казвам се Сезаин Мехмедов, управител съм на ЗООКът Павликени. Много ми е приятно да се запознаем. А с какво се представяте тук? Представям ви 20 вида различни яйца от птици. И... впечатляващо наистина. Може да изброите по-атрактивно. Да, вижте, тук има някои кафеви, примерно това не са оцветени. Това са естествения цвят на тези птици. Кокошки, маран, лекхорн. Това е естествен цвят. Не са оцветяни. Имам пътпадъци два вида. Имам брама, феникс, форверк. Както виждате, те са надписани Фаверол, Штраус, Сацумадори, тук още кои бяха декоративни кокошки, токачки, паун. Ами... къде набавихте тези яйца? Повечето са от зоопарка, а другите зоопаркови също ми съдействаха за някои видове. Бяха съпричастни, изпратиха ми за празника да имаме голямо разнообразие. Всички яйца ли стават за консумация от човека? Всички те са даже сварени и могат да бъдат консумирани. Можех да взема и други, които не ставаха за консумиране, зато и не ги представих. В момента патка, пуйка, юрдечка са замътени и зато и не ги представим. Последен въпрос. Има ли разлика във вкуса? Във вкуса? Да, както сме свикнали с обикновеното кокоше. Ами, може би човек, който така повече разбира от вкусове, ще усети малко разлика. Особено пътпадъчите и всяко едно яйце е с различни качества, в смисъл такъв за консумация. Тоест, то дава, примерно пътпадъчите, дава някаква енергия, използват ги много за ядене. Също така, тия токачките са също така за хората много добри като вкусови качества. Тия токачките, тук ли са токачки, те имат по-здрава кора. Те могат да щупат, ако примерно се борят за Велик ден, те ще бъдат най-здравите. Тяхните черупки са най-здрави. Естествено, като изключвам и Штраус, по 4 мм му и дебелината на кората. Какво искате да кажете с този щанд, с тази изложба? Какво е вашето послание към хората? Ами, посланието ми към хората да бъдат земни. Природата, това, което ни е дала, да може да го използваме пълноценно. По-малко злоба, повече такива мероприятия да се организират. И повече да има уважение един към други. Това е. Благодаря ви много. И аз ви благодаря. Приятна работа. Приятен ден.
се представите? Ами аз съм секретар на читалище Трезвено в село Русица и участваме с две предястия. Първото е салата с яйца и предястия яйца в гнезда. Какво има в самите яйца? Какъв е пълнежа? Вътре е с майонеза, с копър и жълтъка. А гнездата как са направени? Гнездата са направени картофено пюре. Картофено пюре с две лъжици натрошено сирене и краве масло, една чаша прясно мляко и кашкавал. И е печено. Кашкавала след това се става. Това е опечено предварително, след това кашкавала да имитира гнездото. Това вие ли си го измислихте или видяхте? Импровизирахме, да. Да. Благодаря ви много и хубав празник. Мерси. Благодаря. Здравейте и честит празник! Благодаря и на вас. Ще ви помоля да се представите първо. Аз съм Мирела и уча в БГТ Цанко Церковски. Това е нашето производство. Направили сме всичко под формата на картини. Пролет, лято, есен, зима. Имаме палачинкова торта с младоженци. На втория ред също имаме младоженци с питка, а на третия ред имаме две торти под формата на яйце. Тя беше идеята така да се представи. Ами госпожите ни даваха идеите, ние също давахме своите идеи, кое как да стане, как да се направи. Всеки имаше по някаква идея и я направихме. Колко човека участвахте? Ами около 20, но в момента ги няма, все още не са дошли. 20 ученика и 4 ръководители. Учители сме. Тук ние щан да представяме предястията, имаме солена торта, имаме сезона лято, имаме сезона противовес зима, имаме яйца Фаберже с кошница, имаме езеро, имаме и декорация, изработили сме и по една книжка, за да стане още по-весело на всички в Павликени този празник, да бъдат живи и здрави. Основното ще го представя, това са също наши ученици от професионална гимназия по аграрни технологии. Какво представлява основното? Това е сватба и основно ястие, това е една пита и салата, руска салата, която е направена под формата на гъдинка с маргаритки. Как се казвате вие? Аз съм Борислава Йорданова, а това е Велин Факиров. И Велин Факиров. Какво ви мотивира, за да се подготвите толкова сериозно? Ами мотивирани празника, желанието на децата да се изявят. Децата нашите са много творчески настроени. Имаме и такава практика, учим и такава теория. Имаме материална база, чисто нова кухня, където извеждаме практиката по производство на екологично чисти храни и напитки. И те вече имат някакъв опит, а имат и голямо креативност и творчество. Участваме и с торти, с сладки. Може да дойдете да видите, те са тематични, две са с формата. С удоволствие. Здравейте, аз съм Исуф Исуфов от професионална гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски. Това е тоята фантазия, а това е тоята разкош. Авторски ли са? Наши са на учениците. С какви продукти работихте? С много продукти, с сметани, фондан, яйца, брашно. Има ли от тук нещо местно, характерно само за Павликени от тези сладкиши? Значи днес бяхме се нагласили тематично и нямаме нещо специално от този край. Правиме такива неща, които са типични за района, когато правим открити уроци. Имахме с 12-ти клас открит урок през тази година, където изработихме тематични предястия и салати точно от Павликенски край. Има ли състезателен характер? Има състезателен характер. Значи разделени са на предястия. Първа секция, основни ястия, втора тук са десертите. Наградата първа е златно яйце, за второ място във всяка категория е сребърно яйце и на трето място пак и някакво яйце, но не мога да кажа какво. Понеже ние сме за първо или второ място настроени като победители. Здравейте! Последвахме нашата идея от 1 април за смешни храни, смешни сандвичи и всичко смешно, което е заключено в кулинарното изкуство.
И днеска се постарахме да представим нещо като аматьори на днешния празник, само че наблегнахме на продуктите от яйца. Точно така, днес е празника на яйце. Очакваме и други подобни празници. Нека да ни опишете точно блюдата, които сте приготвили, какво символизират, какво е тяхното послание. Иванка Банчева е авторката на двете блюда, които сме кръстили Пасифлора и Гербер. Тъй като в нейната къща е пълно с всички видове цветя, които окото ви докопало. Казано обезно. Моята дъщеря и аз сме любители на морето и морските красоти, затова идеята ни беше да представим едно море, с плуващо в него корабче, атоли, коралови рифи и плаващи рибки, които в момента в часа под водата. А Леля Милка, нашата Милка Димова, също представител на читалището, като любител на животните, представя пиленца, които все още не са запилкали в нейната къща, но очаква всяка седмица за ново поколение. Лиляна Славова. Нейни са двете сърчица, които кръстихме пенсионерски сърчица, защото в сърцето на пенсионерите може да няма нищо друго, но любов и мерак все още трепти. Честит празник на всички! Повече весели празници, повече добри идеи, нови и щастие на всички от нас! И нека да прибъде този празник! Амин! Представите по? Сега дошло мерзко. Как се казвате? Йорданка Серафимова, Тотка Генчева. С какво участвате днес в празника? С омлет, с питка, с шарени яйца, с салатка, яйца са пълнени с сиренци, с майонеза, като пиленца направени и фуники. Това е то приготвено и то от яйца. От яйца. Фуники. Каква е рецептата на тези фуники? Прясно млеко се прави, с яйца, с брашенце, с мая, втасва, развива, навива се на... Кремчи, орехи. След това кремчето. Навива се на фуники и така се пече. А след това се прави самия крем от прясно мляко, яйца, захар, и отгоре се посоляват с орехчета, смлени орехи. Много са хубави великденските яйца. Кой ги рисува? А тук погледнете, дори с надпис село Сломер. Каква е техниката? Как се отцветява? Туткал се прави, различна е техниката. Да. С туткал, с лак, дори с пяна. Имаме направени, рисувани има, ето ги рисувани, това също е рисувано на ръка. А, ето и с чорупки, отцветени чорупки. Благодаря. Това са с различни отцветени чорупки, след това се залепят. Много са красиви, наистина. А тук имате и с листо. Това е, се поставя листенцето. А в едно чорапче поставя се листенцето, след това се потапя. Здраво се стяга, за да не се размести и се потапя в боята. Много яйца ли имате в Сломер? Сломер имаме много. Да сте живи и здрави. До нови срещи. Най-напред да се представите. Здравейте, ние сме от CDG село Карайсен. И ние се представяме с цялостно меню от ордьовър, основно ястие и десерт. Как са направени ето тези яйчица? Тези яйчица са направени с смес от зеленчуци, кашкавал и шунка, обляча се в желатин. Затова стоят така? Да, затова стоят така. А основното ястие какво включва? Основното ястие включва палачинка, напълнена с майонеза, билешко месо и зеленчуци. Това е кюфте по-шотландски. Това е месо с яйце вътре. И декорацията е от зелена салата,
домаче с крема сирене и така. Децата обичат ли яйца? Много, да, обичат. Благодаря ви, успех. Моля. Добър ден! Добър ден! Ви помоля да се представите. Казвам се Иванка Дафинова Донева. От село Пасхаревец. Много идеи на торта. Вие ли измислихте тортата? Ами да. Работя от много години, правя си такива. Просто ми правят, прави ми удоволствие да се занимавам с такива сладкарски изделия. Каква е рецептата? Рецептата е тайна. Много яйца ли има в нея? 20 яйца. По какви поводи правите тази торта? Моля? По какви поводи правите тортата? Ами, по хубави поводи. Рождени дни, юбилеи. За всеки празник имам специален вид торта. Благодаря ви за интервюто и ви желая успешно класиране. И аз ви благодаря. Всичко най-хубаво. Здравейте! Здравейте! Да се представите най-напред. Йорданка Борисова Дечева от село Долна Липница. Йорданка, с какво участвате днес в празника на яйце? С Палачинка и нейната ферма. Палачинка се казва дамата от Палачинки. Дамата от Палачинки, да. С пиленцата, с прасенцата и храната им е яйца с перца. Ваша ли е идеята? Да. А как е изработена Палачинка? Това е от макарони. Да. Палачинки. Палачинка от палачинки върху бутилка. Много идейно. Да. Ще участвате ли в конкурсната програма? Да. Желавам ви успех и да се класирате добре. Благодаря. Нека да се запознаем първо. Ами, аз съм Евгения Живкова. Представител на целодневна детска градина Вяра, Надежда и Любов. Да. Какво участвате днес тук? Ами днес участваме с пиленца, които са приготвени от децата с наша помощ. С яйчице на книжка, което е почти неизвестно в нашия край. Омлет с коприва, който е традиционен от едно време. И нашето сладко предложение е щраусови яйца. Целувчени яйца. Да, които са целувки. Много са атрактивни. Благодарим. Как се правят тези яйца на книжка? Ами те са много интересни, понеже те са по рецепта на моята свекърва, която е от едно село Разград, близо до град Лом. И се правят без никаква мазнина, на слаб огън. И се изпичат бавно. И децата вкъщи ги обичат. Благодаря ви, желая ви успех в класиране. Хубав ден! Нека да представите щанда. Ами, ние сме от пенсионерски клуб село Пасхалевец. Сме се постарали да се представим на иза. Опишете нещата, които са тук. Ами това е кокошка, която представлява в домашна обстановка на гнездото, как се носи яйцето. Кумова пита е кръстена. Да. Що кумова? Ами защото по нашия край се поднася на кума такава, пита с кокошка. А това е великденски украшение. Просто за Великден така си ги приготвяме за украшение. Това са солено тесто ли или козоначено? Козоначено е. Козоначено тесто е. Да. Благодаря ви, желая ви успешно. И аз на вас също. Sing out your mountain only, sun's up.
Предстои провеждането на 6-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 7 до 17 май 2015 година Старопрестолният Търновград ще се превърне в трибуна за изява на най-добрите в музикалното фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории, 2 възрастови групи и по 4 критерия – качество, сложност, визия и сценично поведение. Заповядайте, вижте, чуйте и аплодирайте новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2015 година. Шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 19-то издание на Старопланински събор Балканфолк. Най-добре представилите се състави ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Единни в каузата за мир и приятелство между народите. Обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен, на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите! Днес в първата половина на предаването говорихме за яйцето. Сега рязко ще сменим темата и ще се пренесем в света на народните традиции, свързани с българските занаяти. Препоръчвам ви да видите първата част на филма «Майсторите и децата на Априлци». Традицията продължава.
Стара планина, нейните скали, вековни гори, тучни ливади, величествени водопади и бистри потоци вдъхновяват и привличат. А в подножието на Старопланинският Ботев връх е скътан град Априлци. Той е рядко красив град, запазил духа на балканджиите, а уникалността на всяко селище се крие в традициите, създадени в миналото. От векове в Априлци се съхраняват занаятите – гранчарство, тюфекчийство, сарачество, бакарджийство, резбарство, такачество, плетачество, бачварство, тепавичарство. Тези занаяти са се предавали по наследство. От баща на син, от майка на дъщеря. Не е имало учебници, по които да се изучава едно или друго умение, а основно средство за предаване на информацията и тайната на занаята е било личното посвещение от майстор към чирак. Обучението е започвало още от ранна детска възраст. Това е нашата възраст, децата от фолклорните групи, Априлски звънчета и Балкански букет. Ние сме силни и мотивирани в начинанията си, защото сме открили пътя. Обучението в традиционните български занаяти, практикувани от изявени в своята област майстори. Ще се разходим из работилниците на майсторите в Априлци. Нашата разходка ще започне от работилницата на Милка Йонкова, която ще ни покаже тайните на занаятата качество. Но преди това ще разкажа какво знаем за този занаят. Такачеството е един от най-старите български занаяти. Преди много години всички жени са умели да предат и такат. За суровина използвали вълна от овцете. Сърце и много търпение е трябвало, за да направиш един китеник, халище или черга. Многообразието от различни тъкани е довело до разнообразие в становете и техниките на такане. А сега по-подробно за занаята такане ще ни разкаже Леля Милка. Може ли да кажете какво точно изработвате? Искам да кажа първо добре дошли на всички вас и много се радвам, че сте в работилницата на Леля Милка. Това, което виждате в момента, е започнат на стана старите черги, които са били, както се казва, с четенки. Четенки значи, че всеки цвят, което тук виждате, се брои и минава това, което минава в сувалка. Това е сувалка и което минава с сувалката, се казва вътък. Или колко вътъка трябва да минат, за да бъде еднаква шарката. Значи тя както е бял цвят, примерно 10 бели вътъка трябва да минат, после 10 зелени и примерно 6 жълти и после се повтаря шарката. Това, нали, казвали са го черги, такива за по земята. На този стан също могат да се изработват и китеници, но в момента това, което виждате, е черга. А може да ни кажете на колко години е станът? Да, този стан, специално този, е на около 25 години. Станът е правен по модели на старите станове, на които са работили моите баби. Вие от колко години се занимавате с това? Аз съм от по-възрастното поколение, което знае всичко, в смисъл всякаква женска работа, такани, плетени и ние като деца се учехме. Значи аз от малка баба ме е учила, но след това съм завършила също текстилен техникум и по професия съм такачка. Така че това ми е едно хоби, специално ръчно такание хоби. Може ли да опитаме и ние? Може да опитате, малко е трудно, защото тия старите нищелки по-трудно се отваря уста. Това нещо, което се казва, ето тук долу, кой иска да седне първи? Силно натискаш, за да може да се отвори устата. Като си помагаш с ръка, ето така. Натискаш и тук трябва да минава сувалката. Айде сега пробвайте. Така натискаш и трябва да върви. Еми трудничко е, защото всичко е ръчно. Нали, докато най-напред се затъче, е много по-трудно. Ето така се натиска и си помага с ръка.
ще стане. Това е начина, когато сменяш кърчетата, тук се сменя мястото на тия жички, ето това, и се получава приплитането на самия, на самата основа, за да се получи шарката и да се получи плата. Да, ето така сега. И там с другата ръчичка се оправя, за да, ето, за да не се дръпне много силно това и да не се свива плата. Ето така постепенно. Сега трябва да удариш силно. Примести си сега това кръче лявото на другия край. А, така. И сега удари. Ето това. Браво. Трудно е, нали? Защото всичко е ръчно и всичко е старо. Значи, това е бърдо. Тук, където са вдянати нишките, ви казах, ето това металното, тогава също са били метални. Значи, то е по, от по-новите, но също са били метални, а това си е автентично, е над 50 години. Повече от 50 години. Там има уреди, които помагат на такачеството. Това, което е за тия деца, виждате ли, там има вълна на него. Знаете ли какво е това? Това също са, си помагат в такачеството, или това се казва чепкало. Там са разчепквали вълната, когато се опере вълната и се разчепка на това чепкало. След това се приде хурка. Знаете ли какво е хурка? Да. Видяхте, така. След това се изприда на хурка с вретено. След това има там един уред, присуквало се казва. Присуква се преждата, за да може да се изработи. Знаете ли с какво са боядисвали тогава възрастните хора? Значи, боядисвали са повече с естествени материали, или багрилата са били от билки и от различни растения. И са получавали много трайни цветове. Също са използвали и кълчища. Знаете ли кое е кълчища? Да. Лен, кълчища. Това се е сеело, това е растение, което след доста трудна обработка се получава прежда също, и това е също естествено и такано тогава, поне на 50 години е това нещо. Това също е естествено. Дрехите, с които съм облечена, абсолютно всичко е от тогава, от това време. Благодаря ви за този увлекателен разказ. Радвам се, че сте мои гости, и искам да ви поканя да се научите в нашия кръжок, който ще бъде за плетачество, за предачество и всичко друго, което искате да научите от занаята на баба. И може би на някои мами, които все още обичат да се занимават с женски занаяти. Ще изпеем песента «Така ладонка престилки», която научихме от женската певческа група за изборен фолклор при читалище Просвета. Така ладонка престилки, до не мари бяло момиче. Така ладонка престилки, до не мари бяло момиче. Три пъти донка метнала, до не мари бяло момиче. 300 се жички скъсали, до не мари бяло момиче. Викнала донка да плаче, до не мари бяло момиче. Олеле Боже, що стана, до не мари бяло момиче. Кажде да кажа на мама, до не мари бяло момиче. Мъчно се тъкат престилки, до не мари бяло момиче. Нашата разходка продължава в работилницата на майстора оранжейник Валери Нунев. Оранжейничеството по българските земи има многовековни традиции. То е неповторим занаят, мъжки занаят, занаят за гордост и достойнство. Комплексният характер на оранжейничеството дава възможност в творческия процес да участват различни видове приложни изкуства – дърворезба, златарство, художествена обработка на кост, седев и желязо. В новоселския край този занаят се възражда по време на трескавата подготовка на априлското въстание. В работилницата на Тодор Матеев, новоселския балканджи Йово изработват пушки. Там се изковават ножове, ками, ятагани и саби. Такива работилници са наричани тюфекчийници, а майсторите тюфекчии.
Изключителен принос за запазване на традицията и самобитността на българското тюфекчисто и ножарство е майстора от Априлци Дянко Дянков. Значи най-важното е да се нарисува какво желаете и го изработите. На дъска, на някакво парче, на приклад може. Трябва да може да оформите с лито. Ето това е козиношка, кози крак. Виж как е разчеталено. Ето как става, вижте. Да свалиш фона. Ето. И съответно фонът е по-нисък. За да се получи релефност на рисунката. В случая цветчето. Едно време само с джобни нощчета в черти са делали много интересни неща. Кога започнахте да се занимавате с този занаят? Някъде от към 20-25 години. От преди 25 години. Изобщо така си имах желание, като дете ходех, чичо ми беше дърводелец тук в една махала и като взема някаква дъска под мишница и да там да се изрязвам на тезгяха някой пиштов нещо. Просто желанието ми е от малък да работя това. И имам желание да науча и някои млади като вас. И за целта проведохме и курс. И вие са така добихте представа и някакви умения, макар и първоначални, за този занаят. Знаете за какво става на въпрос? Каква е последователността на работа, как се избират материалите, как се държат литата, как се работи основно да можете да рисувате. Дори и да не можете, не толкова с фатално се научите. Но най-важното е желанието във вас да има. И по този начин вие ще продължите традициите, стари български традиции. Винаги е имало оръжейници през всички векове. Едни са ковали копия, остриета, мечови, после са почнали с огнестрелни оръжия, така. И сега вече модерни оръжия има много, но хората са различни и оръжията пък са стандартни. И за да пасне някое оръжие на даден човек, трябва да му се направи примерно нов приклад. И затова те прибягват, ловчите прибягват до услугите на някои майстори и оръжейници. Какви материали и украси използвате за вашия занаят? Аз работя основно с орех, който режа на дъски с различна дебелина, в зависимост от това какво ще изработвам от тях. Режа ги за приклади, ако са на 7 см, суша ги на естествена температура, така, на открито. Тя твърда да реши на ореховата, съхни, дават го с 1 см на една година. Значи 6-7 години ги чакам дъските да съхнат така спокойно. И тогава вече може да се изработва от тях каквото трябва. За поставките са по-тънки и по-бързо съхнат. Те са около 3 см и има и по-дебели. Изключително орех. Ореха е хубава дървесина. Може от липа да са, липа се ползва. Може череша, може по принцип от всяко дърво. Има си специфични особености на работата специално. Някои после зацепват така, трябва по-внимателно да се работи с тях. Другите са по-меки, меките дървесини, както и липата, например, трябва много изключително резливи инструменти. Когато започнах курса с вас, много се зарадвах, че ще имам евентуално последователи. Вие бяхте прилежни ученици. Този занаят се учи много години. Трябва да бъдете последователни и най-вече да имате желание за това. Занаят, който има бъдеще, ловци ще има, докато свят светува, оръжия ще има. Интересен и привлекателен занаята бакарджийство, наречен медникарство, познато в нашите земи от древността. Бакарджийството се наблюдава три типа окраса.
функционална, рязана и гравирана. Към последните спадат и надписите. Бакарджиите произвеждат всякакви изделия от бита. Синии, подноси, джезвета, павури, котлета, сахани, кани, кипчета, чаши и други. Изтъкнат майстор Бакарджиев Априлци е Пенко Пенков, който ще ни запознае по-подробно с занаята. Добре дошли! Бихме желали да ни разкажете по-подробно какво точно изработвате и как го изработвате. Еми, изработката на съдовете от лист ламарина се прави. Както показахме там, чашката за кафе, която е също и от един кръг ламарина, се започва с топчестия чук на паня. Избива се, докато получи една овална форма. След това на циция, се казва инструмента, другия, който е, се оформя вече самата чашка, столчето. Значи чуковите, които се използват при изработката, са топчести, пердашки. Това, което с него са пердаши, този се казва нария чук, който по съответните инструменти с чукане се събира, самия материал се събира, след това и вече пак се. И основното, което е, че бакъра е материал, метал, който е много пластичен, и за разлика от другите метали, той при нагряване се отвръща и става много мек, ковък, и много лесно се работи самия бакър. И самото изделие вече можеш да си играеш с бакъра, с ламарината, както вече зависи какъв инструмент ще сложиш отдолу, с какъв ще чукаш по него и така. Ще ни разкажете ли какви предмети изработвате в вашата работилница? Предметите, които се изработват тук, са долу-горе ограничени. Няма голяма гама за производство. Сахани, джезвета, ибрици. Впоследствие може някои подобрения да се направят, като тая халва, която държа, сервиз за вино. Вече сервиз за кафе може да се направи с поднос, чашки. И това е договори, това е основното, което е в бакарджийския занаят. Само китката се движи. Е тук да върви на едно и също място, тя е така да ти върви. И ръката в китката само. И чука по-назад. Тя го правиш от задния край. А, там. Чука се върви прав. Чука. Поместиш само три си въртиш. Самата окраса лесно ли се прави или? Еми, лесно е. Вече с течение на времето, самата, колкото повече се работи и се свиква с самата работа, пак с или с самия пердашки чук, с ръбчето. Чука, докато стане, значи, тая, като шивица е това. Тук той нещо на твърдия инструмент, който тук зад мен е на този, се взима пак с пердашки чук и стават тия, като виждаш как е станало на чуковите, да се каже.
Благодарим много за гостоприемството и за това, което ни показахте от вашия занаят. Еми, аз ви благодаря за вашето уважение и внимание и любопитство и дано да има и подрастващи от към вас. Благодаря ви аз. В хубаво настроение от видяното днес приключва и този брой на Фолклорна трапеза. Надявам се, че отново ще бъдете с нас и следващата седмица, когато ще си говорим за билката Чудо, Тученицата и ще гледаме втората част на филма Майсторите и децата на априлци. Традицията продължава. От нас до скоро!